Стотици хора в България с цялото си сърце се занимават с биоградинарство, с кулинарно занаятчийство, като например хлебарство, сладкарство, традиционна преработка на плодове и зеленчуци, пчеларство, разбира се, и други. Сдружение Устойчиво общество организира обучение за стартиращи малки местни фермери и производители на храни. Това ще се случи на 17 октомври в София обаче. По тази тема ще разговаряме с нашия гост Гергана Кабаева-Нова, която е председател на Сдружение Устойчиво общество. Здравейте! Добро утро! Добро утро! Или добър ден! Ние можем дори да си говорим на ти, ако позволи, защото се познаваме. Да. Нека да започнем с тези въпроси, които всъщност и вие поставяте като организатори на това обучение. Какво коства регистрацията на един земеделски производител? Къде може да се направи тя? До какви права и задължения води и така нататък? Това са едни от темите, върху които ще обърнете внимание на обучението, нали? Точно така. Ами аз първо да благодаря за поканата отново да гостувам във вашето студио, да споделя за напредъка на дейностите, които правиме. Преди няколко месеца имахме среща неформална на такива производители, които те всъщност са таланти, които имат желание да се развиват като производители. Но всъщност се оказа, че освен чисто финансовите затруднения, които изпитват да регистрират свой собствен бизнес, има и до голяма степен липса на информация какво точно трябва да направят като стъпки, за да се регистрират за този бизнес. И се оказа, че те не знаят дори за земеделски производител откъде да почерпят информация, къде се прави регистрацията. И всъщност на това обучение ще представяме такива неща, които институциите си мислят, че всички са наясно и че всички трябва да знаят минимума, който е необходим, за да се направи този бизнес, а то не е така. Регистрацията се прави в Министерството на земеделието. Специалист, който се занимава с такива регистрации, ще обясни на аудиторията какви са стъпките. Ще заснеме това и на видео, за да можем да оставим след това в интернет пространството онлайн наръчник как се случва това, защото действително тези хора, които искат да направят свое собствено предприемачество, се сблъскват с такива налепи затруднения. От тук нататък желанието ни е да ги подпомогнем в тези първи стъпки с информация основно и с някакви насоки как могат да си помогнат на този етап. Всъщност говорим за така малък формат, както вие сте се изразили. Повече производство на по-малък формат храни. Точно така. Там е самото производство е малко. Всъщност там е големия проблем. Там е големия проблем. Първата крачка винаги е трудна. И всъщност това са хора, които искат да стартират свое собствено предприемачество, но не могат просто заради тези финансови причини, заради познанията, как да стане, с кого да се свържат. Голяма част от тях отиват в институциите, питат, но не получават адекватни отговори. В интерес на те самите институции не са достатъчно опитни да се справят с такива малки казуси. Те са свикнали да обслужват думата обслужват не е точно на място, но да се занимават с по-големите бизнеси и всъщност има специфики, които дори експертите в институциите не ги познават достатъчно добре. Ние на това обучение ще поканим експерти, които са от Министерството от Агенцията по храните, за да разясни как се регистрира и малко производство на храни. Говорим за такива, които са семейен тип, домашен тип, малки производства. Промени ли се вече това чисто законодателно? Защото точно тук в нашето студио вие сте коментирали, че това е един от проблемите, когато точно това става въпрос за регистриране на семейен бизнес, хайде така да го кажем, това държавата не го допуска. Или трябва да минеш през много-много стъпала, за да стигнеш?
Да, това все още не е урегулирано, все още не е регламентирано. Предстои да се направи именно от тези хора, които тепърва ще разработят такива малки бизнеси, защото трябва да си признаем, че за да се случат тези промени на министерствата са необходими работещи модели, върху които да стъпят като добра разработка, за да може да се приложи това като законодателство. Така че очакваме от тези хора да развият тези добри практики и нови модели. Това ще бъде преход за тях. Те трябва да го осъществят този преход. Но в момента така, че законодателството предлага някои възможности за тях, основно в направление регистрация на свободни професии, т.е. да се регистрират като готвачи, за да могат да с по-облегчени условия да развият своя бизнес. И този пример, който ние дадохме с кооперативната кухня в Капана, е много добра идея за тях, ако те се умеят да се сдружат по двама, по трима производителя с сходни идеи на едно място, което да си го регистрират като кухня, като производствено помещение. За тях ще бъде много по-лесно да направят именно тази първа крачка, регистрирайки се като свободни професии, а не като отделни фирми или като една обща фирма. Всъщност, нека да кажем, че какво е Коop кухня и какви са ползите от кооперирането на малките производители. Това е темата, която всъщност ти ще бъдеш лектор на втория ден, ако не се лъжи, или то е еднодневно? В края на обучението. В края на обучението, да, на 17 октомври. Кооперативната кухня, това е пространство, което е създадено с всички условия, необходими за развиване на кулинарство, на малко кулинарство, което е регистрирано към Агенцията по храните, и идеята е в едно такова пространство да се комбинират няколко производители, за да могат да си осъществят производството. В Капана вече имаме няколко така разработени добри практики на това място. Все още сме в начален етап и стартираме с малко производители, но идеята е да дадем възможност на повече, но и да го разработиме като концепция и да го предложим на други производители да направят своя собствена такава кооперативна кухня, тъй като това в момента е доброто решение преди да могат да бъдат изработени други варианти за собствено домашно производство. Казахте, чисто така на институциите им е необходимо да стъпят на някакъв модел, за да разработят съответно варианта българския. Какъв е световния европейски опит? Ние не сме първооткриватели на този семейен бизнес. Кой е според вас най-добрият модел за нашата страна? Черпейки така европейски и световен опит. Да. Законодателството за храните в Европа е еднакво за всички европейски държави, включително и в нашата. Но в другите държави са приети дерогациите, наречените дерогации, които са изключени от закона в подкрепа на малките производители. Тоест, дадено им е шанс те да се развиват с някои изключения от закона, защото просто са дадени възможности те да покриват тези минимални изисквания за хигиена на храните и за фискална отчетност, с цел, всъщност възприето е, че малкото производство е податливо на тази формулировка. Кое е добрият пример за нас като законодателство? В Англия всъщност е този най-добър пример, който ние бихме могли да почерпим като опит. Там, примерно, домакините приготвят вкъщи кексчета, соленки, такива неща и ги продават на местни магазини, продават много такава продукция в училищата, децата се хранят с такава храна, приготвена от майките им. И това дава ползи не само за децата, за здравословното им хранене, но и за домакините, за местните икономики. Да. И много добър пример за това бюджет, как могат хората да си вадят прехраната по един много достоен и много полезен за останалите начин. Да.
За да се случат тези промени в България... Може ли това нещо да се случи, защото за мен това е утопия, специално за нашата страна и за нашето законодателство? Ами то не само, че е възможно, то ще се случи рано или късно, защото няма как хората изискват такава промяна и като консуматори, и като производители, така че рано или късно това нещо ще се случи. Ние сме тръгнали натам. Въпросът е, че се изисква преструктуриране на системата, на контролиращата система, тъй като в момента самата тя е доста утежнена. Агенцията по храните предвижда да прави някакви преструктурирания през следващите години, така че самата тя го осъзнава това нещо, че е нужна промяна. Големите корпорации дали ще го позволят? То е в техен ущърб. Да, те в момента все още не осъзнават какво им се пише, но в момента, в който малките производители започнат наистина да развиват един нов сектор на продажби на малки производства на храни, ще настъпи така недоволство от страна на бизнеса. Със сигурност, да, със сигурност ще реагират, но това е процес, който... На удара се отвръща с удар, най-грубо казано. Винаги има реакция. На удара се отвръща с удар или пък така, както и да е. Това вече се отклонява в една друга широкообхватна тема. Нека да припомним, че вие участвахте на Беглика Фест тази година. Това ли бяха темите, по които се водеха семинарите? Въобще срещате с хора, които имаха интерес в тази посока? Да, на Беглика беше именно тази първа неформална среща, на която събрахме подобен тип производители. И проблемите, които споделиха, са именно тези, че липсва информация в медиите за това как да направят регистрация, финансовия проблем. Разбира се, той е ясен за всички. Но стана ясно, че с съвместни усилия, кооперирайки се, обединявайки се, биха могли да разрешат част от проблемите си. Има доста така активни хора, които вече искат да действат в тази насока и наистина да задвижат някакви промени. На това обучение, което обявихме сега за 17 октомври, има огромен интерес за посещение, за участие. Така че самите тези знаци говорят, че наистина хората вече са готови да предприемат промяната. Основно млади хора ли са, които... Не. И аз съм изненадана, че не са основно млади хора. Напротив, изглежда, че младите хора все още се лутат къде, какво, как да предприемат, към какво да се насочат. По-голямата част от хората, които се включват в тези наши инициативи сега, са дами над 40 години, които са имали предишен опит като работа в системата. Дори някои от тях все още работят някъде, но искат вече да направят нещо сами за себе си. За момента са на възраст над 40 години и аз съм изненадана, но това е в момента извадката. И то дами. Моля? И то дами, да, повечето са дами. Казахме, че това е обучение, което ще се проведе в София. В Пловдив обмислите ли? Защото ние сме говорили, че Пловдив и Бургас са така двата региона и все още ли е така, в които има така най-голяма концентрация на биопроизводство? Да. Ами ние сега провеждаме това обучение като финална заключителна част на нашия проект за фермерските пазари като устойчиви събития в София и в Пловдив, която се финансира по програмата за подкрепа на неправителствените организации от Европейското икономическо пространство. И след приключване на този проект ще предприемем такива по-малки срещи по градове, за да можем, освен тези познания за регистрацията, да работиме и като изграждане на тимбилдинг, т.е. да подпомогнем тези хора да се осъзнаят в частта обединение, защо е нужно, защо има полза за тях да се съюзяват и какви общи дейности биха могли да вършат, за да са си полезни едни на други. Така че в бъдеще бихме искали да предприемем такава програма от по-малки групи по градове и ще работим усилено в тази насока.
Наскоро започнахме партньорство с Висшето училище по агробизнес и развитие на регионите. С тях всъщност планираме да развием такава по-специализирана обучителна програма, за да се подготвят, включително и да получат опит от ферми и производства в чужбина, в България. Тепърва започваме да разработваме тази програма за обучение, за подготовка на малки производители. Още работа ви предстои. Да. Казахте за кухнята в Капана и така, че макар че все още работите с сравнително малко хора, случват ли се нещата там? Ами да, случват се нещата, малко трудно, тъй като самата сграда, в която сме, има малко технически проблеми, но се случва така, че преодоляваме ги. Този проект го стартирахме с подкрепата на Фондация Пловдив 2019, от която наистина срещаме така подкрепа и помощ. Има още много какво да се желае. Най-вероятно ще търсим помещение за нова по-голяма професионално оборудвана кухня, защото мястото ни в Капана е повече с социална насоченост, повече така неформални срещи, неформално готвене, докато вече стана ясно, че има нужда и от подготовка на професионална подготовка на тези хора, които искат да се занимават. Така че това ще бъде още един наш нов проект, за който ще търсим развитие. Кухнята или магазинчето са по-активните? Ами, магазинчето в момента е по-активно, именно заради тези технически проблеми, които ни се случиха с кухнята. Но така, че има интерес от хората да идват при нас, да се подготвят, да споделят пък и чисто така домакински умения, да общуват на тема рецепти, готвене. Получават се. Тенденцията е да се получат нещата. Да. Добре. Благодарим ви за това участие. 17 октомври казахме. 17 октомври в София, да. В София. Форум, ще има ли възможност още хора да се запишат? Да. Прощавайте? Ще има ли още хора възможност да се запишат? Или? За съжаление, капацитета вече е запълнен и приключихме с записването. Приключихме го много по-рано, отколкото бяхме планирали. Добре, но ще очакваме другите срещи, които вие казахте, в по-неформална среда за хората, които се интересуват от биоземеделие. Игрите следват.